Привет, приятели! Аз съм Теодора Титова от Домашни вкусоти, а днес ще ви представя една много вкусна торта с бисквити и шоколад. Тя е любима на семейството ми, от много време я приготвя и затова реших това да е една от първите видеорецепти, които ще ви представя в видеоканала си. Така, за да приготвим тази вкусна торта, ще са ни необходими следните продукти. Ето тук съм ги събрала, набързо да ги видите. 300 грама бисквити, които са тип чайни, 100 мл прясно мляко топло, в което съм накиснала 100 грама стафиди. Тук в тенджерата е шоколада. Има два вида шоколад, млечен и черен. Млечният шоколад е около 250-300 грама, черният е 100 грама, маслото е 100 грама и млякото е 100 мл. Сега ще сложа на котлона шоколада да се разтопи хубаво и с него ще залеем бисквитите. Общо взето, това е цялото приготвяне на тортата, но ще го видите и малко по-подробно. Ето ни отново, вече сме близо до котлона и разтопяваме шоколадите, двата вида шоколад с маслото и млякото. Ето тук може да видите как бавно започват да се разтопяват. И аз ги бъркам, за да не загорят, защото искам по-бързо да се разтопят, затова сложих директно тенджерата на котлона, може на водна баня да се разтопи шоколада с маслото, вие ще прецените. Ето сега виждате как се става си една еднородна хубава смес, която по-късно ще видите как ще залеем бисквитките. Вече сме готови с разтопения шоколад, ето може да видите как изглежда, с каква му е гъстотата. Още е топло. Тук са бисквитките и оцетените от млякото стафиди. Сега цялата идея е да се смесят съставките. Ето, виждате с помощта на силиконовата лъжичка колко хубаво се обира шоколадчето от тенджерката. Сипва се. Хубаво. И разбъркваме. Бисквитките като е топъл шоколада, бисквитките много хубаво ще омекнат, но всъщност ще останат някои хрупкави, някои ще са меки. Когато я опитвате, ще хрупкате от бисквитките и просто е много вкусна тортата. Много от вас съм сигурна, че са я приготвили, защото имам такава рецепта в блога подобна. Този вид е по-упростен, по-бърз, за да ни е по-лесно, разбира се, да зарадваме близките си и те да бъдат много доволни от тази вкусна шоколадова торта. Вижте колко хубаво се разбърка. Тук съм облепила предварително с стреч фолио една форма за торта. Това е ринг за торта. Малко съм го притиснала с ластик, защото е доста нестабилно и се освобождава. Но сега е стегнато. Пълним формата с сместа. Като напълним формата с тази смес, слагаме във фризер или хладилник, за да стегне хубаво. След, да речем, час във фризера, може би и по-малко, аз се я слагам в хладилник, ако трябва да съм честна. За няколко часа е готова, но ако много бързате и нямате търпение да опитате, резултата сложете я във фризера до 30 минути, мисля, че ще е стегнала. Нали, ако е на по-силна степен фризера. Ето така заглаждаме. Когато е стегнала тортата, може да я покриете по ваше желание с разтопен шоколад, с готова глазура шоколадова се продава, която само се разтопява. Може да я покриете с каквото си харесвате. Ето ни отново с вече готовата торта. След около час и 5-10 минути във фризера, тортата е стегната и е готова. Може да я видите. Аз няма да я декорирам повече. Вие ще прецените как ще си я декорирате. Може да използвате шоколад, нарязан на ситно, или да разтопите бял шоколад и да я залеете. Аз ще я оставя така. Нарязах вече тортата. Може да я видите. Ето го парченцето и самата торта нарязана. Насладете се с вашите близки, с семейството си, защото вкусът е уникален. Ще се убедите сами след като я приготвите. Това беше за днес от мен. Ще се радвам да съм ви била полезна и наистина да опитате тази невероятна шоколадова торта с бисквити.
Приятен ден!